поздров за яйцо. Наказателят. Аман, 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 лейли, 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 яйцо наказателят. Катари, Бари, Германија, Пенела, најкурвари по принцип, соске бучу влиндила збуе, а баче ако се наложи, качол курвари, калел тумаре ромнен, пенелка испиринел, тумаре банкаматя, банкаматя, направо камерен туменге, бокатар душмани, макерен бутла и фора, те намарав тумен, капагав тумаро шеро. Вали гармина яйцо, отново му върви, каперав тумен пенела, о наказатели. Каде сте бе букалолен, каде сте бе биячи, само на лайфове се каните. Километри далече, правят се, че ги няма. Пред мен майко бе, кушен со манген мени пена. Една минута ми трябва да ви видя аз главата. Ще давам, аз заклевам се, душмани, макерен бутла и фора, коркоро, каперава тумен, ще ви взема жените. Ще ви спра банкоматите, пенела, о, яйцо наказателя. Кушет манштот кера манге со манга. Каника, ника старни дарав, ще ви бия. Налява надясно чанка на каперава. Шматките си лаят, а кервана си върви. Мишки, пенела, о яйцо, къде може? Минава където не стреля. Плаща!